Защо си заслужава да обикаляш цял ден така? Намираме се в Бали, ще ходя на Reformer Pilates, ще си сложа 4 уейви ролера. Може би сега е удобният момент да ви кажа, че вече имаме кутия с 4 мини уейвита. Кадриците от мини уейви ролерите добре се смесват с моето естествено начупване на косата, което така или иначе се случва тук, защото е мега влажно. Има едно неписано правило, то е, че колкото повече ролери слагаш на главата си, толкова по-дефинирани ще бъдат кадриците. Прием даже май сложа 5, заради бретона. Препоръчвам на мацките с бретон да си го навият и така на другата страна, защото после пада много яко. Супер! Няма ли да ми е неудобно да бъда с ролерите на главата при целия ми пилатес клас, ще питате? Може и малко да ми стане weird. Ей така ми изглежда новия дом. Ще свърша някакви задачки и ще ви покажа крайния резултат. Ще разберете защо си заслужава да обикаляш цял ден така. Бях на едно заведение да закусвам. 3 часа съм стояла с тях. Заведението е сега, понеже стоях сама на маста и сложиха една германка до мене. Тя вика, завиждам ти на увереността, че стоиш с тя. Вика, изобщо не ти прави впечатление, че с тях. Минетата работят много добре за мен и за Бали. Вижте. Това е просто един от най-добрите ефекти, които съм получавала някога. Разликата е 20 пъти по-ситни и по-издръжливи кадрици. Ай, чао!